Here is the book, and there is the picture on the back of the circle of thousands of people dressed in white, dancing in the high mountains of Rila. As soon as I saw that, I said, I am one of them, so in order for the circle to be made, I must show up and be there. And I feel very connected to Bulgaria. Петър Дънов, чиито последователи сме ние, остава този духовен завет в един период от време, който се случва между 15 и 20 август, когато се прави събор на Бялото братство тук на Седемте езера на Рила. Присъстват хора от 5 континента, хора най-различни националности. И странното е, че когато говорим за българските ритми, които са втъкани в паневритмията като универсален метод за игра, всички приемат абсолютно радушно, без никакви колебания. Те казват, да, ние обичаме да играем паневритмия. Тя не пречи нашето вероизповедание, нашите различни виждания. Така се дава един непосредствен контакт, защото в самата паневритмия хората играят по двойки. Хармонират се помежду си, искат да имат съчетание музикален ритъм. Успоредно с това те се възприемат широтата на цялото пространство, което ги заобикаля, цялата богата природа и изявява според мен тези велики христови принципи, които ние сме свикнали да възприемем като християнски добродетели. Every step we take, every breath we take, we are rejuvenating our physical, emotional, mental, spiritual and social body. So we are blessed if we really take our steps, not only individually, but when we gather here, just like Peter Dönhoff. In these days we are exercising with money, but money is secondary. Primary is the life energy, the ether we have, which we can gain in our body tissue. In the morning when we get up before sunrise, the moment the sun gets across the horizon,